Здравейте хора! В днешното видео, като вчера, ще играме Ranked Reload. Сигурно няколко видеа още подред, че играме Ranked Reload. Докато стигнем елит. Защото трябва да дигнем елит, разбирате ли? Това не е целта, гайс. Това трябва да го разберете. Тази цел трябва да стане реалност. Постигнем елит. Не, че преди не сме го правили, ама нещо не. Твърдо решен да го направя. След 30 секунди започваме играта, гайс. И 2, 1 и така. Да падна ето тук. Добре, не знам името на тази локация, ама мисля да падна там. Сме прекалено смели, гайс. Този път мисля, че сме загрели. Ма само мисля така, да. Само лето, ако може не 150 човека да ни паднат на локацията. Този къде е? Този къде е? Търся го, този къде е? Този ме следва. Следваш ли ме, бе, пич? Хайде, следвай ме още малко да ме убиеш, нали така, нали? До сега реч кучвах не из чума, папа сега и тук. Благодаря, игра. Да. Аз малко забравих, че имам мемка, бе, гайс. Погледнете го този. Вижте го този. Какъв е този мап? Какъв е този насам мап? Този мап за нищо не става. Погледнете. Па вижте, бе, гайс, погледнете, аз нямам нито едно оръжие. Гледайте колко съм свали, погледнете колко съм свали, погледнете. Просто аз... Не. Играта ме обича, нали? Погледнете какви неща и дава на мене. На мене е една помпа, разбирате ли? Една помпа не ми даде. Една тъпа помпа не ми даде, гайс. Ако ни намери сървър днес, ще е много хубаво. Вижте, хамер. Вижте. Това куче ли има? Че се върне и си отвори вратата заради кучето. Ето. Рейн 2015. Пича. Добре. Че роден 2015 година, предполагаме. Малко лагна. Не знам.
Събираме този материал. Този материал ще го събера. Направим котери, да си знаят всичките част на това най-добре. Ако има материал, ще го направим, нали? Да. Ще го направя със сигурно, че го направя. Гледайте. Само гледайте, само стойте и гледайте само. Не, защо? Окей, явно материал. Сега, падаме, трябва първи да падаме, разбирате ли? Тук. Да. Видях така ще падаме. Как аз съм там? Да. Погледнете, бе, хора, вижте колко много хора правят, вижте. Аз тук дори във водата не мога да спринтирам, аз дори... О, поне ни даде помпа. Поне ни даде още. Нямаме минита, няма помпа, нямаме минита, ево. Горе ако се качиме. Поне това трябваше да го щупиме, гайс. Това къща трябваше да щупиме. Мале, аз колко си издадох, ле, ужас. Ужас. Ако ръчна е там долу, плаща. Моля те, не спирай, моля те. Yes. Окей, намерих си още едно. Скар, минита, топа. Чисто ми е по-важно за да оцеля. Тук имам чувство, че има някой много силен играч. Затова... Да нямаше. Така, сега ще отидем... Не знам къде ще ходим, гайс. Но, да. Сега идея момент така да се абонират за канала. Нека в там ми се прави на добър. Ето го, вижте как бях. Ево ми. Ако те видят къде ме стреляш, ще си супер. Така, гайс. Ще бе. С играта смисъл, нали? Така да е. Ако даде нещо за шилд. Ние точно изхвърляхме бих шилд и сега ни трябва шилд. Вижте какви сме умни. Вижте. Сме най-добрите в това лоби, нали знаете? Няма кой ни победи, нали знаете? 8 на 2 ребута. Нищо не е свършил. 2 ребута, кой ти ги дава? Аха. Вижте го този как ме кемпи. Вижте го, той ме кемпи за дървото и си мисли, че ме убил. Вижте го колко е слаб този. Най-слабия на играта, тук ще се срещах с него. Най-слабия на играта. Тук някак се опитва да прави някакви... SMG. Помпа. То спас при това. Някой ми отворил шилда. Бих шилд. Да, лети, дай искам при мен. Двама са.
ще отида. I think I go. Да, гайс, отиваме. Отиваме някакво правим. Да имах материал, гайс, погледнете. Защо ми свърши материал? 10 тимейт. След клипа ще го рапорт на единя. Десет тимейт, човек, пичу. Не ме интересува, тук взем всичко. Не си точен. Не! Ма как бе? Вижте го този соп, бе, гайс. Опа, малко ще ми репортнат видеото. Погледнете за... Това го правим за вас. Разбирате ли, гайс? Само за вас го правим. Не рекламирам нищо. Не, нищо не рекламирам, гайс. Абсолютно нищо. Але, да. Нищо не рекламирам. Просто малко 5 минути ще поиграме да завършим клипа. Мапа. Ивчо 1v1 build fight. Map made by Ивчо. То даже няма никой, гайс. Погледнете, няма никой сервер даже. Сега малко да ви покажа моите фрибилд умения. Ако загрея, нали? Абе да, наясно такова съм добра. Дере играх така и на бата, не на бата, на ранкета. Янко джойна. Ако Янко каже здрасти на клипа, ще е много хубаво. Да, момчета няма микрофон, гайс. 3 минути ще поиграме с него. Давай, Янко! Къде тръгнах? Вижте го. Why are you running? Why are you... Не мога да го оцеля, погледнете колко съм дръгиче, гайс. Така, гайс, този къде... Съм на помпа. Окей, пак го убихме. Нищо. Ей, тук някъде. Янко, къде си, момче? И добре, гайс, това ще е клипа според мене. Ето тук завършваме клипа с Янко, гайс. И да, гайс. Добре, лайк, subscribe и до следващия клип. Айде, гайс, чао.